да кажем. Това е втора част. Да. Сега съм аз. Също прецакам. Има и там още приятели. Аз ще оставя малко. Държите телефона. Чакай, няма. Да, аз ли съм най-прецакана? Май. Почай се, след теб съм аз. Вие сега ще излизва. Това се вижда как. О! Това се вижда как. Почти един сам.